отново! Да. Къде беше? Май ти е зле. Мама Кода? казва, че ако преядеш, трябва просто да си легнеш. Кода, трябва нещо да... Случката, която разказа вчера, Да? и аз ще ти разкажа една история. Така ли? За какво е? Ами, в нея има един човек, има и една мечка. Но най-вече е за чудовище. Чудовище е сторило нещо толкова лошо. Нося болка аз навсякъде. Щом направя нещо, наранявам някого. Бих направил всичко на света, нещата да променя, но не зная как, не виждам път пред мен. Кода, сторих нещо ужасно. Братко мой, подведохте. Не ми харесва разказът. Ти вярва в мен с доверие, но подведохте. Майка ти няма да дойде. Срамувам се от теб сега, че мамихте така. Не! И сърцето ми разкъсва се Кода! от тази болка страшна. Без път съм аз в този мрак и без надежда. Затворен в тъма, не виждам път пред мен сега. Бъдеще аз нямам знам. Кода! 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 Кода, само да може да... Ако имаше, ако по някакъв начин, бих дал всичко. Само да можех. Прости ми, Кода. Прости ми.